Well done, Асимо. Моля за вашите аплодисменти. Асимо се справи отлично. Някои хора биха ме попитали защо ми е вкъщи бягащ робот. Отговорът е много прост и той може да бъде описан с една дума – безопасност. Чрез възможността на Асимо да бяга, учените са увеличили многократно скоростта на реакциите на Асимо. Асимо е по-пъргав и може да реагира много бързо, ако някой случайно се засили към него. За целта Асимо е оборудван с 3 типа сензори. Първите сензори са визуалните сензори. Това са двете камери в главата му, очите всъщност на Асимо. Вторият тип сензори са наземните сензори, те са разположени ето тук. И това са инфрачервените и лазерните сензори, благодарение на които Асимо разпознава земната повърхност и маркировките по нея. Третият тип сензори са ултразвуковите сензори, благодарение на които Асимо улавя препятствия над до 3 метра пред него, като включително и стъклени врати, които камерите в главата му не успяват да ловят. За да ви покажа какво имам предвид, ще застана ето тук и ще помоля Асимо да дойде към мен, да се качи по стълбите. Асимо, can you go to the stairs, please? I can't proceed, since the path is being blocked. Видяхте ли? Асимо разпознава мен като препятствие и спира. Продължава само когато аз се махна от пътя. Но нека да не забравяме, че все още сме в апартамента ми. Може да ви се струва малко по-луксозно от обикновено, на 2 етажа, да не говорим, че си имам и барман, но все пак аз съм си вкъщи и от изключително значение Асимо да знае как да се качва и да слиза по стълби. За мен и за вас това е лесно. Може би никога не сте се замислили колко усилия всъщност ни трябват, колко мозъчни клетки и колко мускула използваме, за да направим това. Но всъщност качването и слизането по стълби изисква доста практика. Дори малките деца, които тъкмо са се научили да ходят, все още пълзят по стълбите. Асимо, can you climb the stairs for us, please? Okay, go for it. Well done, Асимо. Нека да го аплодираме. Мисля, че заслужава вашите аплодисменти. И мисля, че инженерите на Honda са се справили успешно с това предизвикателство. Сега е момента да си спомните видеото, което видяхме в началото и да разберете колко усилия е коствало на учените и инженерите на Honda да направят толкова добре балансиран робот, който да запазва равновесие. Сега ще помоля Асимо да ни покаже как се слиза по стълби. Are you ready, Асимо? Не, Асимо ми отговаря отрицателно, но това не е защото той се чувства замаян от качването по стълби, а защото му трябва малко време да изчисли точната си позиция, за да бъде сигурен, че ще слезе безопасно по стълбите. Точно това той прави в момента. Благодарение на инфрачервените си сензори, Асимо разпознава маркировките по стълбите и сега ще ни покаже как се слиза. Are you ready now, Асимо? Okay, go for it. Well done, Асимо! Асимо е много щастлив, че се справя с всичко. Асимо, I sincerely want to congratulate you on the great job you are doing here today. Сега, дами и господа, тук на тази сцена ще вкараме малко емоции. Ще се здрависаме с Асимо. Да се здрависа с Асимо винаги е много приятно изживяване. Нали? Може да ви се стори странно, че се здрависвам с машина, но все пак, както го виждате, той не е просто машина. То е нещо, което поражда у нас чувства. Нека да ви покажа. Let's shake hands, Асимо. Let's shake hands. Забележете колко нежни и деликатни са пръстите на Асимо и колко нежно и деликатно той хваща моята ръка. Сега искам и да ви покажа как той реагира при лек натиск или дръпване. Вижте, но и слушайте.